Хора, не мога да ви покажа утре. Вчера скоро съм се облекла, не мога да ви покажа някои неща от аутфита ми. Съм да ги намерям. Вчера в черновите в моя телефон аз за какво го извадих? Не за снимките, а вътре в самите чернови го бях снимала. Къде се бях снимала, защото тук тата нещо му се беше побъркал телефона. И сега ще кажа аутфит ми. Ще напишем така. Сега няма да ви пиша. Така. Шегувам се бе, ще ви покажа. Само да го намерям. На моята приятелка на един ефект. Така. Сега ще ви кажа. Така. Само този път чернови, защото в моят телефон не мога да снимам без чернови. Така, само да ви... да, сега ще ви покажа цялото клипче. Гледайте. Както моите приятелка снима моят телефон, и аз ще снимам сега. Извинявам, приятелки, че ще те изкопирам. Ето го видеото, да започнем. Сега ще ми видите аутфита. Тази песен, между другото, ми стана любима. Не е нужда да чувате каква е музиката, но важно аутфита да ми гледате. Сега ще ми видите и другото. И с цикламено стъкло, и с един шлифер. И също с маратонки Adidas, жълти цикламени. Ето ги дънките. Ето я и бузата, ето я и диадемата, която диадема може. Това е, хора, сега ще ви покажа. Ето я диадемата. Ето това, което е като шлифер. И в същия гардероб, ето го и сакото. Много е хубавко. Така. И сега ще ви покажа маратонките. Ето ги маратонките. Моля ви се долу в коментарите да напишете харесва ли ви моят аутфит. Моля, чао, обичам ви. И този, който е написал харесвам те. Аз не те. Чао. Като приятел или като гач? Напиши долу в коментарите, моля.